3 години след трагичната загуба на Денис Теофиков, неговата бивша половинка, гримьорката Алекса Ангелова почете паметта му по изключително емоционален начин. Днес излезе песента, посветена на младия изпълнител, в която Алекса изразява дълбоката си болка и любов. Новината бе споделена ексклузивно пред разследващия журналист на News 24 София Тодор Стефанов от Йордан Йорданов, един от най-разпознаваемите лица в светските среди. Тази песен е за любовта, заяви Йорданов и подчерта, че за първи път ще видим Алекса в напълно нова светлина, чувствителна, откровенна и разголена пред спомените си с Денис. В репортажа той не пропусна да отправи критика към някой от най-близките хора до Теофиков. Така наречените му приятели, като Емрах Стораро и Антонио, никога не са били истински до него. Антонио редовно посещава гроба му, но Емрах не. Той и Антонио дължат кариерата си именно на Денис, заяви категорично Йорданов. Те са лицемери, използваха славата му за собствена изгода, а Лоренцо, синът на Софи Маринова, дори не знам дали някога е стъпвал на гроба му, завърши той. Следващите минути ще чуете още от Йордан Йорданов, който споделя спомени и истини, които до сега не са излизали наяве, само пред разследващия журналист Тодор Стефанов. Аз я попитах: Алекса, в крайна сметка ние феновете няма ли да видим песен за Денис, нали? Ти беше направила една песен, след което се отказа да я изкараш. След това тя ми каза: няма как, вика, защото тогава се изля цялата човешка помия, която може да съществува на този свят. Обвинявана беше, че тя е виновна за смъртта на Денис, пък никой не я попита тя как се чувства и така нататък. След което аз я помолих, викам: добре бе, мила моя, викам, поне заради мен, поне заради такива фенове като мен, заслужаваме тази песен. И тя в крайна сметка тогава взе решението тази песен да бъде вече изкарана. Когато взе това решение, тя го имаше вече дори готов клипа. Още преди да говориме, тя вече го беше направила този клип. Този клип, първия клип, който трябваше да бъде изкаран 2022 година, април месец. Тя тогава се отказа да го публикува този клип, тъй като върху нея се изляха обвинения, помия и така нататък. След неговата кончина, след на Денис кончината, тя така или не успя да преживее тази смърт, защото, което е напълно нормално. Чакам, до края ще те чакам, така си обещахме. Вижте, само искам да снима камерата. За ирония на съдбата, виждате ли, бял гълъб. Бял гълъб. Бял гълъб. По време на снимането, вижте, бял гълъб. Това е много голям знак, че това е Денис е тук. Денис е в момента между нас. Това за мен е огромен знак. Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, начал речь о нелюбви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай-яй-яй. И не вспоминай, ай-яй-яй. Просто убегай, ай-яй-яй. И не вспоминай, ай-яй. Каждый раз вспоминаю детство, там на наше место. По 16 стали целоваться, те взая моя футболку. Это не то толку. В крайна сметка, тогава тя се отказа да публикува тази песен. И един от виновниците сега да публикува тази песен съм аз. Смело мога да кажа, че съм аз, защото в крайна сметка аз я накарах. Аз я помолих да я публикува тази песен, защото ние в крайна сметка феновете, истинските фенове го заслужаваме, въпреки че той вече е почти забравен. Почти забравен. На 13 март бяха снимките на клипа. Клипа е обикновен клип. Не търсиме... само исках да подчертая, че с тази песен Алекса не търси слава.
Няма да става певица, не иска да става певица, тя няма гласови данни за да става певица, но с тази песен тя иска да изрази своята почит, уважение и обич към Денис Теофиков. Да, разбирам, че тя пее в песента. Песента се пее, да. Тя пее. Да, тя пее в тази песен. Песента се казва "Обичам те". Днес Денис прави 3 години и 5 месеца откакто е починал. Това не е случайна дата днес, 24 април, защото на 24 октомври той почина, а на 24 април 2025 днес от 18 часа ще бъде публикувана във всички социални мрежи тази песен. Алекса, само да подчертая, че до ден днешен не е излизала никъде да говори. Тя няма и да го направи. Тя не търси известност, защото сега много от коментарите и хейтерите ще кажат, че тази песен се прави с цел реклама, с цел Алекса да става известна и така нататък. Не. Тази песен е само и единствено направена в памет. Не е с цел реклама или нещо подобно. Тя е изпята от Алекса. Идейно малко участвам и аз. Казвам от гледна точка на идеи. При самото заснемане на клипа и аз присъствах, което е напълно нормално. Тя ми позволи. Може би аз съм един от малкото хора, на които тя позволи при заснемането на клипа аз да бъда там. Защото тя не търси, пак казвам, известност. Тя така или иначе си е известна в своите си среди. Песента, само да казва, че е балада. Текстът и аранжиментът не помня от кой са направени, но клипа е сниман от Добри. Режисьора, който снима клипа, се казва Добри. Тръгвам отново да те търся, изгубвам се в мрака, ела и ме спаси. Тук съм, където ме остави, и моля се да кажеш, сънуваш, аз съм жив. На 18 бяхме, помниш ли, и заклехме се да е завинаги. Денко, спи сърцето ми, да дойда там при теб. Клипът е толкова обикновен, за да не изглежда в очите на хората, че тя го прави с цел реклама, известност и така нататък. Но искам само да кажа, че Алекса до ден днешен, от неговата смърт до ден днешен, тя ходи на 2 психолози. На 2. Не един, а 2. Всяка седмица Алекса е на психолог, защото тя все още не може да преживее неговата смърт. Все още. И за най-близките той наистина, в смисъл, ние няма как да приемеме неговата смърт. Но пълен мрак без тебе, стоя на нашето място, потънала в студ. Чакам, до края ще те чакам, така си обещахме, до гроб и след това. Неговите колеги, неговите най-близки приятели, неговите фенове го забравиха. Много
малко хора ходиме на гроба му. Това сме аз, майката на Алекса, Антонио и Алекса. Прегърни ме и при теб ме отведи. Денко, не мога и не искам да повярвам, че само в съня ми ще те срещам. По-жестоко е живот без теб от смърт. Моля те, не ме оставяй тук. Обичам те. Всичките тези, които трупаха слава на гърба на Денис, са измислени приятели. Денис никога не е имал приятели. Никога. Емрах. За тези 3 години и 5 месеца аз никога не съм го виждал на гроба, само и единствено когато беше неговото погребение. Антонио съм го виждал. Антонио може би е единственият певец, който е ходил на гроба на Денис. Лоренцо, този човек дори пък не го познавам. Никога не съм го виждал. Емрах. Кисиле, той ми е слабост на мен. Аз обичам да го редовно да го полея. Какво за него? Той така ли при нас се е спикнал да се гледа при нас, така че... Не искам да кажа, нали, да изглежда, че ще му направя някаква реклама на този господин. Няма да му направи. Той беше достатъчно много е плюн от нас. Каква реклама да му направи с една от... Никога не е идвал. Никога. Той винаги се е възползвал от Денис. Да, като слава и вяра на него. Благодарение на Денис, Емрах е певец. Е това, което е в момента. Благодарение на Денис. И не само благодарение, не само Емрах е в това положение. Да си говорим истината, Антонио и той. И не само Антонио. Всичките тези, които се въртяха около Денис, които трупаха слава и пари на гърба на Денис, нито един път не съм ги видял на гробищата. Нито един път. Търся те, плача и нямам глас, грее луната. Като алмаз търсят се нощем нашите души, върни се при мен, остани. Търся те, плача и нямам глас, грее луната. Като алмаз търсят се нощем нашите души, върни се при мен, остани. На